Мога ли да се заразя с спин от собствената си сперма? Мога ли да загубя девствеността си от художествена гимнастика? А пък моят пенис е малко крив, какво да направя? Здравейте, аз съм Надя. А аз съм Николета. И това са въпросите, които ни задават всеки ден тинейджери от цялата страна. Много дебело винаги подчертаваме, че това са деца, средностатистическите деца на България, които ходят на училище, грамотни са, живеят със семействата си, имат достъп до интернет, най-често имат и собствени мобилни устройства или компютри. Не са представители на някоя етническа или религиозна общност, нито са деца с нисък социален статус, нито пък са деца в риск. Това са тинейджерите от Първа английска в София, от Механото в Шумен или пък от Икономическата гимназия в Благоевград. Задават ни тези и много други подобни въпроси на Надя, на мен, на останалата част от екипа на Loveguide, защото преди 3 години стартирахме единствената за сега платформа за сексуално и здравно образование на мейнстрим тинейджери. Нашия канал в YouTube има над 22 000 абоната, а страниците ни са преглеждани над 200 000 пъти. Имаме вече и над 2 милиона вюта в YouTube. И когато преди 2 години аз се включих към проекта Loveguide и разказах на един приятел, който е и учител, и баща на тинейджер, и му казах, че ще започна да правя проект за сексуално и здравно образование на тинейджери, той ми каза, те днешните тинейджери знаят за секса повече от нас. Ами днес, след лични срещи с над 5000 ученици от цяла България на възраст между 12 и 18 години, имаме безброй доказателства, че това е абсолютна заблуда. Днешните деца не само, че не знаят от нас повече за секса, любовта и връзките, а много често се сблъскват с огромни митове, легенди и заблуди, а често и крайно опасна за здравето им информация в сравнение с това, което сме преживявали ние с вас преди 20 години. Защо? Защото, за съжаление, у нас сексуалното и здравно образование не е част от задължителната учебна програма в българските училища. И то такова, каквото трябва да бъде, каквото го има в Северо-Западна Европа. Освен това, вкъщи по тези теми не се говори. Те се смитат под килима. И по наше време беше така, ще кажете вие, така е и това е огромният проблем. Затова и днешните учители и родители не говорят с децата по тези теми. На всичкото отгоре съществува и заблудата, че ако те имат достъп до интернет, това означава, че много бързо и лесно могат да научат всичко, което ги интересува и което трябва да знаят. Да, обаче там ги чака информация, която много често е неясна, заблуждаваща, подвеждаща, дори невярна. И всъщност заради това създадохме Loveguide като едно сигурно пространство, където информацията на първо време е 100% надежна. Освен това, тя е поднесена много просто, лесно, достъпно, а е много позитивно и приятелски, атрактивно, за да може тинейджерите да ги грабне, да се вслушат в нея и всъщност наистина да я приложат в живота си. Това е правилната информация, поднесена по правилния начин. Може би ще ви изненадаме, може би не, но през 2018 година най-големият страх на момчетата продължава да бъде това, че ако мастурбират, те няма да могат да имат деца, няма да им пораснат бради, няма да пораснат на височина, ще спрат да се развиват. А почти всеки ден и на нашия имейл, и във Facebook страницата ни на Loveguide, и като коментар под видеята ни в YouTube, има някой тинейджер, който ни пише: здравейте, аз го правя всеки ден, почти всеки ден, пристрастен съм, моля ви, помогнете ми как да спра, защото знам, че е много вредно. Ами не е вредно, даже е полезно, а понякога и е необходимо. За момичетата пък изненадата и новината идва, когато им кажем, че те трябва да започнат да ходят на редовен гинекологичен преглед веднъж годината от момента, в който започнат да правят секс. Профилактично, всяка година, задължително, независимо дали през тази година са имали някакви проблеми или сексуални контакти. Ако разбере, че съм ходила на гинеколог, майка ми ще ме увеси през балкона. Това е изречението, което чухме само преди 2 седмици от едно момиче, което учи в елитна гимназия в Благоевград. Казахме ви, че имаме YouTube канал, в него има вече над 150 видеа на всевъзможни и интересни и за нас, и за тинейджерите теми, но най-гледаното видео е видеото за бялото течение.
Не за първия път, не митове и легенди за девствеността, не за това какво да направя, ако харесвам някой, а какво е бяло течение и защо го има. Знаехме, че децата в България не знаят нищо, още когато стартирахме през 2015 година. За съжаление, както тогава, така и сега, България води всички негативни статистики, свързани с сексуалното здраве на младите хора в Европа. Например, ние сме на първо място по тинейджърски бременности, момичета от 14 до 19 години. Защо? Ами защото младите хора, едва 4% от тях са ползвали презерватив последния път, когато са правили секс. А знаете ли, че всяка четвърта жена у нас е била жертва на сексуално насилие? И отново подчертаваме, че не става въпрос за деца, за момичета и момчета от определена общност или с определени религиозни вярвания. Става въпрос за най-обикновените средностатистически български тинейджери. Затова и това, което правим в Loveguide, е насочено за всички деца, независимо в какво училище учат, къде живеят, какъв е семейният им статус или какви са финансовите възможности на тяхното семейство. Вярваме, че информацията трябва да предхожда събитията. Т.е. децата да са подготвени и да знаят какво да правят, когато започнат промените в пубертета или когато някой ги тормози онлайн или когато гаджето им започне да настоява, че вече е крайно време да започнат да правят секс. И ако тези разговори не се случват в училище, в час, на класа или по някое друго време или пък вкъщи в семейството, тогава идваме ние, за да могат те да спрат да си разменят тези митове и заблуди помежду си или пък да се обръщат към порното като учебно видео за това как се прави секс в истинския живот. Порното ни е много любима тема, както и на децата. В 6-ти клас, в наш час, чуваме: госпожо, много ли е хубаво да ви дърят по гърба? И веднага ни става ясно кой е първоисточника на тази информация, че когато правим секс, ние трябва да се дарем по гърбовете. Не казваме на децата никога в никакъв случай да не гледат тези мръсни неща. Защото рано или късно, по един или друг начин, те ще попаднат на порнографско съдържание. Това, което им казваме обаче, е, че порното не е огледален образ на това как се прави секс в истинския живот. Още пък по-малко на отношенията между двама души. Казваме им в никакъв случай да не имитират това, което виждат. Ако все пак решат нещо да пробват, то трябва да е задължително със съгласието и желанието на партньора им. И много ни притеснява и няма как да не се притесняваме, когато четем различни статистики, като например, че този термин hard rough fuck, което означава на български почти насилствен секс, търсенето му в Pornhub за една година се е увеличило 454 пъти. Тоест, каква представа създава гледането на такова съдържание у младите хора? А шансът някой да пусне на децата ни порно още на 7-8 години, включително това може да е някой техен връстник в училище, е огромен. Докато шанса в това порно да няма насилен секс и жената да е окей с това е минимален. Казваме някой да пусне порно на децата, защото вярваме, че, може би наивно, вие сте сред тези родители, които, давайки телефон и достъп до интернет на вашите деца, преди това сте направили настройките така, че Google да ни им показва експлицитно съдържание, а също така сте им показали и как да направят профилите си в социалните мрежи заключени, за да не може всеки да има достъп до съдържанието и снимките, които публикуват. Само че и статистиката, и нашите разговори с децата в училище показват, че това се случва изключително рядко. Децата нямат представа какво означава безопасно и отговорно поведение онлайн. Почти няма училище, в което да не чуем история за нечия гола снимка на ученик, момче или момиче, която първо да не е била разпространена в целия клас, или пък с нея да не е направен фалшив профил в някоя социална мрежа и след това от този профил да са пращани покани за приятелство на съученици, на учители, на директори или на родители. Статистиката на Центъра за безопасен интернет показва, че една трета от всички български деца под 18 години си общуват онлайн с някой, който не познават на живо. А още по-притеснително е, че една пета от тези деца, 20%, са отишли и са се запознали с някой на живо,
който преди това за първи път са се срещнали в интернет. Това са статистиките. А в нашите пощенски кутии историите имат имена и, например, това лято започнахме да си пишеме с едно момиче на 14 години, Елина, която ни разказа, че се е запознала онлайн с момче, чатят си и от един момент нататък той започва да изисква от нея и да я изнудва, да тя да му праща на него нейни голи снимки и да спи с него до 20 август. Ако това не се случи, нещо ужасно ще се случи пък на семейството й или на нея. И Елина ни потърси не за съвет как да се справи с този онлайн турмоз, а ни попита: дайте ми съвет за първия ми път, който ще бъде на сила. Тя беше готова да отиде и да направи каквото е нужно. Елина имаше късмет, защото с наша помощ я убедихме, отиде, говори с родителите си, от които страшно много я беше срам. Те заедно отидоха в полицията и случая го пое ГДБОП. Само че историите с нещастен край са много по-малко, отколкото историите на Елина. Молихме тинейджерите, които ни следват в YouTube, които са над 20 000 вече, да попълнят една кратка анкета и резултатите от тази анкета се перепокриха и с това, което виждаме на живо в училище и с националните статистики. Близо 1000 деца отговориха на нашите въпроси и от тях само 9% от тези, които са под 16 години, казват, че са правили секс с проникване. Тази цифра е над средната възраст за Европа и означава, че българските тинейджери не са по-промискуитетни и не започват да водят полов живот прекалено рано. Това, което е проблема, е, че те, започвайки да водят полов живот, а и преди това, не са запознати с това, кое е окей, кое не е окей, какви са правилата в секса, как да спазваме тези правила, как да си поставяме граници и, разбира се, как да се предпазваме от забременяване и от сексуално предавани инфекции. Децата не са виновни за своето невежество. Виновни сме ние, възрастните, които не говорим с тях по тези теми. От тези 1000 деца, които анкетирахме, само 20% водят подобни разговори вкъщи с някой възрастен. От децата, с които се срещаме в училищата, това е дори по-малък процент, 10%. И разбира се, тук е и заблудата, че да, те ще научат всичко това по интернет. Само че ние, тръгвайки да говорим с децата в малки, големи, още по-големи училища из цялата страна и да им обясняваме какво е това безопасен секс, какво е това секс по взаимно съгласие, какво означава секса да е приятен, искахме те да запомнят едно нещо от нашите часове, ако са вече над 14-15 години, и това е правилото. Няма презерватив, няма секс. Само че още във втория или трети град, чувайки тази наша мантра, децата казват: ама госпожо, ми те не ни продават презервативи. Ама как така не ми продават презервативи? И ми казват: ни, бягай от тук, много си малък. И разбира се, ние първия път, когато чухме тази реплика, ни се стори абсурдна и решихме, че някакъв инцидент. Но тя се повтаряше в различни класове, в различни училища, в различни градове и села. Много искаме децата ни да са опазени, да са здрави, да са добре, да са щастливи в личния си живот и в сексуалния си живот. Обаче това няма как да стане без нашата помощ, без ние да проведем тези разговори с децата. Затова и нашата мисия на Loveguide е да пречупим този порочен кръг на неговорене по тези теми и в училище, и в къщи. Затова, нали, логиката на аптекаря, който не продава презерватив на 14-годишното момче, може да е: аз няма да му го продам, той няма да прави секс. Но това е грешно на толкова много нива, защото ако той е достатъчно голям да знае какво е презерватив, да отиде сам до магазина, е достатъчно голям и да го отвори, да го види, да го разгледа, защото след години, когато започне да го ползва, това буквално ще му спаси живота. Да, все още не знаем дали тези наши разговори с децата ще доведат до някаква дългосрочна и системна промяна. Дали българските тинейджери ще станат по-информирани и по-знаещи за това как да имат здрави, успешни и щастливи връзки. Обратната връзка, която получаваме от тях в момента, в повечето случаи е в посока: супер сте, страхотни сте, много ви обичаме, благодарим ви, защото благодарение на вас сега си имам гадже. Много се надяваме, че покрай разговорите и съветите, които им даваме на тема как да постъпят, когато си харесват някой от 7-я,
те все пак ще се слушат и в тази наша мантра «Няма презерватив, няма секс». Да, и ако вие във вашата всекидневна работа не спасявате човешки животи, но много бихте искали да спасявате човешки животи, има нещо много просто, което може всеки един от нас да направи. Да научим поне един тинейджър как се използва презерватив и никога да не прави секс без презерватив. Благодаря ви.